Не ги пишете, Марија не търси принцове, штото вече си има прекрасен крал. Ако много настоявате, ще получите блокиране и малко депресия за спомен, докато другите търсят внимание. Марија се прибира при краля си. Марија не иска да се занимава с вас, штото обича удовлюбено краля си много. Но ако се наложи, кралят ти ще й даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкоматите. Тя вече си има крал. Ако някоя много настоява, най-много да получи малко внимание, и после потребителят не е намерен. Марија е играч, а то е последното ниво. Кралят ти държи спокойно, а другите ги държи на сини блок. Душманен ги ја ровела. Манаш ти оле темпераве. Душманен ги ја ровела. Ракля наша Тересена. Злобарите си лаят, ама Марија незаменимата не спира. Керванът си върви, а слабите остават да гледат. Марија не иска да се занимава с вашите компромиси, штото обича влюбено краля си много. Но ако се наложи, кралят ти ще й даде позволение за 2 дена филми и ще ви спре банкомата.